Водещите теми от света. Еквадор е обхванат от размирици, отвличания и експлозии. Президентът Даниел Нобоа обяви, че страната се намира в състояние на вътрешен въоръжен конфликт и въведе извънредно положение. Членове на престъпни групировки предприеха отвличания и екзекуции, а въоръжени нахлуха в телевизионно студио. Истинска гражданска война се води в Еквадор. Силите за сигурност се опитват да се справят с престъпни групировки и да възстановят реда. Във вторник предаване на живо на еквадорската обществена телевизия TC беше прекъснато от маскирани и въоръжени лица, които нахлуха, размахвайки оръжие и експлозиви, и принудиха служителите да легнат на пода. След прекъсване на прякото излъчване в студиото пристигнали тежко въоръжени военни, които освободили всички служители и арестували нападателите. Първо, благодаря на Бога, че сме живи, защото нападението беше изключително жестоко. Бяхме наживо с моята партньорка Ванеса Филела, когато около 2:10 следобед чухме, че има бой извън студиото. Продуцентите ни казаха: внимавайте, опитва се да влязат, ограбват ни. Простреляха в крака един от операторите ни, а на друг счупиха ръката. Полицията дойде много бързо, обградиха телевизията и специалните части се намесиха. Еквадор е разтърсен от размирици, включително отвличане и екзекуции на полицейски служители, след като в неделя от затвор изчезна влиятелен шеф на банда. Президентът нареди неутрализиране на престъпните групировки, занимаващи се с трафик на наркотици. От този момент всички терористични групи, посочени в указа на президента, представляват военна цел. Настоящето и бъдещето на нашата родина са заложени на карта. Няма да отстъпим, нито да преговаряме. Общественото благо, справедливостта и редът не могат да искат разрешение или да прекланят глава пред терористите. Водачът на бандата Лос Чонерос, Адолфо Масиас, наричан Фито, изчезна от килията си в затвор в неделя. Същия ден той трябвало да бъде преместен в друг затвор с максимална степен на сигурност. Последваха опити на властите да овладеят ситуацията. Заради насилието в Еквадор, властите в съседно Перу обявиха извънредно положение по северната граница на страната.